Здравейте, казваме на нашите гости в студиото, които досега гледахте на екрана на този песенен фестивал. Казвам първо добре дошли на диригента на тази формация, детска вокална група Щурче. Диригента е Ирена Христова. Здравейте! Здравейте! Така, от дамите започнахме. Казвам добре дошла и на Елица или Елица. Елица, Влади и Виктор. Да, разменени, Влади и Виктор. Дошли сте при нас в студиото, докато Венци Благоев Джастет репетира долу в студиото, за да в първо студио им предвид, за предстоящия ви концерт съвместен, за да ни разкажете за групата и за това какво предстои да видят всички първо видеослушатели на Бинар, които имаха възможността да чуят това изпълнение, и разбира се какво ще се случи в първо студио утре вечер, тъй като записа го правим предварително, преди самия концерт. В деня естествено не е възможно. Кажете ни какво предстои този съвместен проект "Деца свирят и изпълняват джаз". Точно така. Това е една наша амбиция и след 2 дена ще се осъществи. Всъщност този проект го започнахме преди 1 година, когато за първи път отидохме в студиото на Венци Благоев, в студио 5, и там присъствахме на неговите интересни джаз за деца събития и ние бяхме част от децата, които импровизираха заедно с неговите музиканти. И така, след като 2-3 пъти бяхме в студиото, и после на мен ми хрумна идеята, защо да направим това по-организирано, да не е така хаотично с случайно събрани деца, просто да се забавляват. И реших хора, който ръководя, Щурче, да влезе в комбинация с един джаз състав. И така стигнахме до един концерт, в който участвахме ние, чешкия хор, който ни гостуваше миналата година точно по това време, чешки, пражки детски филхармоничен хор, и Венци Благоев, неговия джастет, и всички ние се събрахме в чешкия център, в Лилавия салон. Представете ли колко хора на сцената, на тази малка сцена, беше много хубаво. Защото ние, освен че чешки хор изпълнят техните песни, ние изпълнихме нашите песни и всичко се случваше в момента. Дават се нотите и точно както в джаз нещата се случват в момента и винаги са различни. И тогава... И всеки поема от другия. Всеки, да. И се доразвива цялата. Разбира се, ние на децата им показваме как стават нещата, за да първо трябва да се запознаят, да им хареса и след време, дай Боже, и те да обикнат и да бъдат едни добри слушатели и може би изпълнители след време. И тази година всъщност ние решихме с Доротея Петрова ни хрумна така като продължение на тази идея. Доротея, която си познава фонда на радиото с детски песни, изрови, тук има много песни точно в джазов стил, които могат да подлежат на импровизиране. Така са в този податливи, формат. Да. С вокалната група. И ние ги разучихме. Говорим и само за български автори, само да за уточним, защото това е важно. Да, това е уникалното вече, че само български песни, да, които си от по-старото време песни, нали? Това не са съвременни, само сега скоро написани, даже почти изцяло са в по-старо време, последните 20-30 години. И затова, може би, някои от тях не са и чувани доста често, нали, ако звучат в радиото, но те са извадени от архивите на радиото. Чудесно като основа, върху която ще работите. Но са прекрасни, просто децата. Да попитаме и децата сега. Наистина, вие как ги възприемате тези песни и лесно ли ви беше? По-лесни ли са от другите? Да, по-лесни са, защото ако нещо сбъркаш, винаги можеш да го направиш както ти пожелаеш и по-добре така. Това е джаз. Да, не се притесняваш, че можеш да сбъркаш. Добре, ние тук ви представяме вас тримата и като импровизаторите в този състав, освен че пеете заедно с всички останали.
вие имате и някакви по-специфични роли. Ти, например, какво ще покажеш в... Или да започнем от момчетата? Може от момчетата, От момчетата. Добре, започваме с битбоксъра. Да. Отново да кажем твоето име. Владимир. Да, аз съм импровизирам с битбокс. Една от най-успешните ми песни. Що ми да ми лево. Мога да ви покажа малко. Да, с удоволствие ще чуя. Така очакваме ти да си новия скилър, така ли? Да. Да бъдеш шампион. Да. Колко време всъщност отделяш на това си занимание? То ти е, предполагам, някакво приятно такова. Да, приятно. Извън репетициите. Да. Или учиш и други по време на репетициите? Искате ли други да научат нещо? Начин на дишане, на правене на тия звуци? Да. Аз отделям доста време за това да правя битбокс. Смисъл, обичам да се занимавам с нещо по време на къпане. Къпане. Не се ли гълта водата? Не. Добре, това е. Значи развил си допълнително. Да. Така и сега към Влади, ти докато той така прави тия звуци, разбрах, че танцуваш също. Да, ще смеся брейки... Виктор, извинявай. Да, аз съм повторих Виктор. името на Влади. Ще танцувам брейки и хип-хоп танци едновременно на същата песен, що ми да ми лево. А тук ще ни е малко трудно да покажем. Да, малко ще е трудно да да покажа. Значи каним всички в студиото да видят Да. какво ще се случи. Аз ходя на уроци по брейк танци в Младост 1. И сестра ми също ходи на тези... Там е някаква добра школа, Да, за която там... ти знаеш преди да започнеш. Да, там е една школа, която знам от сестра ми, понеже и тя ходи на такива В училище танци. ли или на друго място? В някакво училище. Не съм го чула това училище. И И всъщност техните умения ние ще ги включим, всеки каквото може да прави. Да, ще се включи и ще се обогати така изпълнението. От кога всъщност се занимавате с пеене в Щурче? Занимаваме се от 5 години, тази е 5-та година. Трудно ли е с всичко друго, с което са ви натоварили родители от училище? Често казано, малко е трудно, защото домашните са много, трябва да ходим на някакви уроци, трябва и да пеем, но някак се справяме. Но пък е приятно. Да. Това със сигурност ще се усети и на сцената. Ние тук си бяхме приготвили някакви предварителни въпроси. Казахте, че сте свирили, т.е. сте изпълнявали заедно и с други оркестри в България и в чужбина, на други сцени. Участие имате? Да. Ходихме в Чехия и свирихме с един хор. Там... Бяхме заедно с Пражкия филхармоничен хор. Имахме съвместни не концерти. Да. И тук в България наскоро имахме 2 представления на малката кибрита подавачка в зала България. Беше много успешно. За нас беше чест да участваме с известни актьори. С Софийска филхармония. Да. И това беше така едно значително произведение, в което имахме наистина удоволствието да участваме. И така, и още нещо, което може да се похвалим, че спечелихме един конкурс Щуротека, нали? Да. Щуротека на радиото. С песента Щурчева китара, която преди малко прозвуча. Звучала и на Орфеевото извърче. Да, всъщност последният ни успех е от Орфеева дарба. Орфеева дарба, да, в София. Всъщност януари месец, казахте, в Щуротека и след това вече февруари спечелихме месечната класация на Щуротека
И март имахме първата награда на Орфеева дарба. Взехме и заобщо много е напрегнато. Те затова казват, че малко е трудно, защото наистина всичко това се случва тук в 2 месеца, в рамките на 2 месеца. Между тях репетициите, училището и всичко останало. Да, и всичко, да. Оставихме щурчето или птичката накрая. Аз ще импровизирам птичка и с върдуче. Сега ще ви покажа. А знаеш ли на каква птичка наподобява този звук? На песента на коя птица също? Може би на Славейче. Най-близо е до него, да. Да. Добре, а следващото изпълнение, което ние сме приготвили, тъй като и вас времето ви притиска за репетиции, обещахме си, нали, да направим записа в определени минути, е изпълнението. Това е една китка от училищни песни. Това са събрани, може би, най-хубавите песни, които с тематика училище и са любими на всички поколения ученици. Детенце хубаво, детенце хубаво, пиленце любаво, родна реч, майна сладка, училище любимо и накрая междучасие, която всички знаят. Фа, ми, фа, ми, рела, сол. Да. Добре, приключваме нашия разговор тук, но с поканата към всички, които искат да дойдат. Предполагам, ще има и много ваши съученици, с техните родители, ваши приятели. Надяваме се. Поканата е сряда от 18:30 часа в първо студио на БНР. Концерт е пролетен детски джаз концерт за децата. Входът е свободен. Тоест от децата за децата. Да. За всички, които с подкрепата на Венци Благоев Джаз Тет. Да. Много импровизации и, разбира се, хубави песни. Да, наистина хубави песни ще звучат.